Сега ще видим как се създава база данни в Access и как се прави свързване между две таблици от база данни. Разликата между повечето продукти на Microsoft Office и Access е може би това, че при стартиране първото нещо, което трябва да направим е да изберем вида или типа на документ, който искаме да правим. В случая ще правим празна база данни и да го именуваме, изберем място, къде трябва да бъде запазен той. При другите документи по принцип това се случва в края на изготвяне на документа. Нека наречем този документ книги. Нека да използваме кирилица. И място, където ще го запишем, ще е това тук, което е подразбиране. След като създадем елемента, ще видим, че по подразбиране имаме една таблица, която е по дефалт. В нея имаме полето идентификационен код и може да добавим нови полета. За да почнем да редактираме нашата първа таблица, трябва да преминем от режим изглед в друг режим, който се казва режим на проектиране. Това може да стане по няколко начина. Един от начините е да кликнем с десен бутон на таблицата и да изберем режим на проектиране. Да кликнем тук и да изберем режим на проектиране или този, който аз използвам в горния ъгъл. Нещо, което ще видим е въпрос, който ни приканва да именуваме нашата таблица. Нека кръстим книги. Вече сме в режим на проектиране на таблицата. Както виждаме, имаме полето идентификация и срещу него имаме автономериране, което означава, че това ще даде автоматично генериран уникален код на всяко поле. Както така, срещу полето идентификация виждаме това ключе, което значи, че това е ключовата колона или първичния ключ, за който ще говорим друг път. Нека да кръстиме първата колона на нашата таблица. Заглавие. Ще погледнем, че типа на данните, които ще бъдат записани, ще е в текст. Другото нека да е дата на издаване. Когато избираме типа на данните, които ще бъдат записани в тази таблица, може да изберем отпадащото меню, всяко едно от тези. В случая ще изберем дата и час. И нека да оставим само с тези две колони. Трябва да се върнем в режим изглед, който може да стане като кликнем десен бутон тук или кликнем тук. Имаме доста начини да го изберем. Първо трябва да запишем таблица. Да, разбрах накрая, че е хубаво всеки път да запишете таблицата. Ако не го направите, Access автоматично ще ви прикани да го направите. Нека да напишем някои измислени заглавия на книги. Например, аз съм ти си, той е са, ние сме, ние сте, и нека да оставим тези 6 са напълно достатъчно. Когато кликнем да попълним таблица с дата на издаване, ще забележим, че имаме избор да ги изберем от автоматично показания календар. Нека да изберем също някакви произволни дати. Значение. Кога са. Също така може и да ги напишем ръчно. 1989, 12.05. И Access автоматично ще я генерира формата, който е подразбиран. Приключваме с попълването на данните на тази таблица. Нека да я запишем. Сега ще създадем нова таблица, за да може по-късно да установим връзка или да ги релатираме. Създаването на таблица става в режим създаване, таблица. Отново виждаме това, което виждахме в началото.
ID и добавете поле. Отново трябва да преминем в режим на редактиране и да кръстиме таблица издател. Например. Нека да оставим ID-то, място номерирането, ключовата папка, подразбиране и да въведеме връзка, на което ще е име и фамилия на автора и без текст. Отново може да запишем таблицата и се върнем в други. Нека да измислим 3 имена. Например, и всъщност фамилията трябва да наведа фамилия. Нека да измислим още трети. След което сме готови. Отново трябва да запаметим таблицата. Може да се запишем. Следващото нещо, което искаме да направим, преди това ще ги обвързваме, искаме да обвързваме авторите с издадени книги. За целта ще добавим още една колона. За това трябва да влезе отново в режим на проектиране. И добавим нова колона, която се казва ID на автора. Типа на данните трябва да бъде число, защото ще свързваме с номера, ID номера на книгите. Отново го записваме и може да се върнем в личността да видим, защото вече имаме. След което трябва да затворим двете таблици, които сме създали. Те ще останат тук. По-късно ги отворим и се насочваме към менюто инструменти за база данни и по-точно към релации. Спирайки релации се отваря много прозорец, в който са показани таблиците, които имаме. В случая ние искаме да добавим двете таблици, затова с задържане на клавиш Ctrl може да изберем и двете едновременно и да ги добавим, след което затваряме дългия прозорец. В случая това са двете таблици, са показани и искаме да направим релацията или връзката между ID-то на автора и ID-то в таблицата издател. Затова само ще вземем ID-то на автора, ще преоблачим в ID-то. След което виждаме диалогов прозорец, който се казва редактиране на релацията, който показва и ясно се вижда таблиците, които искаме да свържем, или по-точно колоните от таблици, които искаме да свържем. Ще маркирам тези полета. Лесно може да се ориентирате кое за какво. Както виждате, типа на релацията е една към много, което значи, че една релация, една таблица може да се свържи към много други. И я създаваме. Това също е една към много, може да се види в релацията, която имаме. Това е нашата релация. Ще сейваме още за всеки случай и ще затвориме. Когато отново отвориме нашите две таблици, виждаме, че тук нищо не се е променило, също както и тук, но когато в ID-то на автора напишеме номера, подразбиране на авторите, които имаме, Силвия, Найден, Иван, едно, аз съм написала Силвия, нека и ти си тя да го е написала, 2 Найден, Иван, Силвия и Силвия. Ако се опитаме да въведем номер, който нямаме, например пети автор, който ние нямаме, излизайки от полето, Access автоматично ще ни каже, че нямаме пети автор, който да зададем и трябва да сменим числото, затова нека сложим Силвия. Отново запазваме промените и релацията е готова. Когато отново се върнем в таблицата издател, виждаме тези ключчета, когато кликнем на тях, заедно с името и фамилията на издателя, може да видим релацията между таблиците или връзката, която
разпише книгите, които тя е издала. Също, което е и с Найден и Иван, които са издали по една книга. Това е въвеждане на база данни и създаване на релации в Access.